В Стара Загора завърши индивидуалната надпревара на военно-приложното състезание Тракийски войн 23, чийто домакин е втора механизирана бригада. През първият състезателен ден се проведе индивидуалната надпревара при офицерите, сержантите и войниците. Тя включваше първо изпит по физическа подготовка, след това изпит по обща култура и завърши с инспекторско изпитване. Изпитът по физическа подготовка включваше 5 упражнения, 3 последователни повторения на мъртва тяга, изхвърляне на 4-килограмова медицинска топка, лицеви опори с повдигане на ръцете от земята, спринт, теглене и носене и завърши с набиране коляно в лакът. Общата продължителност на изпита беше около 180 минути. Максималният брой точки, който можеше да получат военнослужащите, е 500 точки. След това състезателите се явиха на тест за обща култура. Той се състоя от 100 затворени въпроса с по 4 възможни отговора, от които само един е верен. Въпросите бяха от следните области. Български език 60 въпроса, 10 въпроса от география, 10 по история, 10 по химия и 10 по физика. Времето за решаване беше 60 минути, а максималният брой точки е 200 точки, т.е. по 2 точки на въпрос. Първият състезателен ден завърши с инспекторско изпитване. То включваше оглед на униформата на военнослужащия, зададени 6 отворени въпроса от основните дисциплини от бойната подготовка и завърши с произнасяне на текста на военната клетва. Приемам се в името на Република България да служа честно на народа си, да спазвам Конституцията, законите на страната и уставите на въоръжените сили, да изпълнявам безпрекословно заповедите на своите командири и началници, храбро да защитавам целостта и независимостта на моята родина и ако се наложи да дам живота си за нея, за воинската чест и славата на бойното знаме, заклех се. Въпросите за трите категории – офицери, сержанти и войници – се различаваха по трудност и обем, съобразно професионалните изисквания към военнослужащите. Максималният брой точки е 200 точки. Така максималният брой събрани точки в първия състезателен ден е 900 точки. И така в индивидуалната надпревара се оформиха шампион и подгласници в категориите – офицер, сержант и войник. Общо участие в състезанието взеха 36 състезатели и по 12 в категориите офицер, сержант и войник. Самото състезание е по случай празникът на втора механизирана бригада. Моето участие в него е точно за да се почете празника. Самото състезание, чисто физически, е много натоварено. За първи път се организира такъв вид състезание с такива елементи. Иновацията, която се дължи тази година, се постигна поради участието на отбор от втора механизирана бригада през месец февруари в състезание в Съединените американски щати на Националната гвардия. Елементите, които са на това състезание, ги видяхме там, взаимствахме ги и си го направихме на местно ниво. И как оценяваш представането на българската армия спрямо това, което си видяла в Съединените щати? Мога да кажа, че българският военнослужещ във всяко едно отношение се представя много добре и на много високо ниво. През третия състезателен ден ще проследим отборната надпревара на военно-приложното състезание Тракийски войн 23, чийто домакин е втора механизирана бригада. 12 са отборите, които ще премерят сили в първенството. За военния телевизионен канал от Стара Загора Добрин Иванов и Борислав Василев.